На тротинетката Емили ракетката. Здраво си я карах. Чакайте, аз не виждам къде е. Къде си, ма? Ела тук да си запознаеш с хората. Да си запознаеш с хората. Омага, нещо изобщо вижда ли се? Да. Добре, Тротката ми. ще съм малко кривичка. На тротката, Никола тротката. Я по-силно, да те чуете другите. И други. Тя е тук. Това е втора част на нашия влог, който направихме миналата седмица. Чинчонч. Също ние го снимахме преди 2 седмици, просто го качихме в понеделник. Вау! На тротинетката Емили летящата. Тук имаме една Викториана. Имаме да й пазиме таблета от чужди хора. Къде ти е таблета, бе? Не! Аз ще го пазим. Убивате! Едни играят на Brawl Stars, други играят на Twist. Абе, много различни. Не може. Защото ме нацапа. Между другото, ви харесва ли ви май прическа? Не, няма да карам, защото ме нацапа. Веселин унищожителя на тротинетки седи тук. Ето това е за си. Филм наш муга. Се тая! Турк-мурк. Днешните хора много па... Ако си играе на Brawl Stars. Води се, бе! Ще загуби ли? Умре зарад нас. Аз съм си при една тротката и се връщам. Виж, дойки с мене. Николче ти кара, аз ще дойда на време да те сномам. Отиваме да си вставим тротките. В предното видео, между другото, на тротките в шорта, Николчето, разбира се, снимаше... Снимахме... Чакам! Значи си ми е ядосна, защо ми викаш Николас? Тя ми казва, че когато ми е ядосна, ми казва Николас. Аз си викам Николетке! Ша има бойче по газойче. Ето минаваме, оглеждаме се за коли и я оставяме. Взимаме тротите. О, не са идват да ме набият. Дами! Имаме за бумерче. Така, Николче. Ще снимаме ли когато отидем при дюнерите или не? Ма няма да имаме време. Отиваме до денонощното магазинче. Отиваме до денонощното. И виждай с мене! Снимаме отдолу да ни си. За дунери, взимам си чантото. Сега. Взех си, портфейла ми е почина. Ех, добре, че тук има нещо да се сетиме. Да беше си го взела. Ако намерите такъв портфейл някъде из София, това е моят, да знаете. Мой портмоне. Сега тук сме се наредили и чакаме Николетчето. През това време ще анбоксваме в чантите. Чакаме нашата учителка да тръгнем. Аз няма взимам тротинетката с джунерите, ще става държиме. Ти ще държиш. Добре, ще снимам камерата. Значи ще снимаш камера. Моето момице ще кара тротка, аз ще снимам. Ама ние няма оставаме в парка, нали знаеш? Да бе. И в момента часът е 11:34 и е време за обед. В принцип ми обяд. Маля, идва паяка. Виж. Бапайка ще ги навършат. Вижте. Това е един, две, Два са. Виж, че има и един друг там. Да. Двачки са. Двачки са. Тук се нареждам. Чуваш, мачи муга. Чай да си примера тротката. Една секунда ми дай. На мен не ми се кара, Николче. А Виктория, тази тротинетка На мен не ми се кара. Вагам. Сега. Пиеме местото на тротата. Тук си сядам и чакам да дойде другото. Цунки. Защо се сбогувам с вас? И отивайте да играете Match Masters, изтрите си Roblox, пълен с вируси, казваме го за ваша защита. Инсталирайте си Match Masters, number one game. Мани се, бе! Снимам те. Ще ви пратя линк в коментарчето да използвате една игра за отслабване, в която е адски смешно и много ще ви закефи. Тя говори такирес. Такирес.
Вижте по туалетките. Той умря на Brawl Stars, не го гледайте. Заради мене, и защото ви снимам. Заради дебе. На тротинетката Емили ракетката. Тя се казва Емили. Ти няма ли взимаш? Емили летящата. На ракетката няма ли си взимаш ракетката? Защо сме в къщата? Защото сме най-яките. Защо сме в къщата? Защото сме яки. Втори дубъл беше това. Втори дубъл. Защото вика, защото сме яки. Яки. Чакай, ма, не мога да снимам като ората. Като ората, миначе не си ора. Да, какво се случва, бе? Само трите момичета, Никол. Такерес. Три, две, едно. Такерес. Какво означава такерес? Нямам идея. На цигански. Никол вика, какво означава такерес? Аз викам, не знам, че викам, най-вероятно е на цигански. Такерес. Между другото, вчера понеже бяхме до китайския мол, ще ви кажа. Разкарай се отко. На китайския мол. До китайския ресторант и там взех ориз и тата някакво поръчва го някакво. Два ориза. Единия с яйца и другия с три вида меса. И она по телефона. Какво? Сряда? Ориз! Ага, ориз. Вчера беше така. Вие веднага ли качвате видеята? Не, чакаме да мине определен период от време. Защо? Ми така, защото не е хубаво.